От повече от 150 години насам американците имат два избора пред себе си – републиканската и демократическата партия. Днес ще направя ясно разграничение между двете – коя в какво вярва, коя къде се да ни е неадекватна, а в края на клипа бих казал и коя бих подкрепил аз, ако бях американец. Също по стара джендърска традиция няма да пропусна да се погабаркам стабилно с чебурашките, даже мисля да започна именно с това. Здрасти, брат! Преди броени дни главната редакторка на държавната пропагандна телевизия РТ Маргарита Симонян пак пресоли манджата в ефир, обсъждайки двупартийната система на САЩ. Страна, в которой правят две партии, мало чем отличающиеся друг от друга с точки зрения внешней политики, то есть для всего остального мира, так, ну, как они же говорят, in a nutshell, то есть если в целом брать, вот в целом, так вообще ничем. Около много е матч. Пратете и моля ви моя клип на почтата и в АБВ-то, поне да стопли кой-кой. Моля. А вас мъчи ли ви? Мене? Да. Мене, гроздето е кисело, когато разчитахте червената вълна републиканци да удари на междинните избори и военната помощ за Украина да спре. Греда, брато! Даже републиканците да бяха взели сената, за сега няма някаква възможност двете партии да разделят мненията си по тази тема и ми се струва логично, в предвид, че нито републиканци, нито демократи, нито пацифисти, нито либерали, нито консерватори, нито лейбаристи, нито анархисти, нито Харе Кришни, нито даже свидетели на Яхова не харесват психопати с тежки комплекси, дето освен целия си народ изтурмозиха и целия свят. Они так зомбированы своей этой слепой верой, которую им внушают с младенчества, что у них свобода и демократия, и они образец, и они вот этот вот сияющий храм на сияющем холме, что они не могут даже себе представить, что это не свобода и не демократия. А свобода и демократия выглядят совершенно по-другому. Эй, да, вие отлично много знаете за демокрацията, особено докато живеете в страна с президент от 23 години. Припомням само, че Вова миналата година прие закон, който му дава правото да е президент до 2036-та. Рязко ми стана свободно. Чебурашки, сър! За финал мъдро заключава. Ну, зомби. Понимаете, вот зомби. Земля плоская. И все, как? Плоская. Жената е болна, разбираш ли ме, болна? Само се сещам за един текст на абсурд от едно време, като слушам тази млада дама проправила си път до главна редакторка на телевизия в Русия само с качества и харизма, а не с изтърваване на химикали под масата на похотливи застаряващи дърти КГБ-ци. Каква да му еба майката, не ти спре устата да ми ги говори тия глупости? Минутка време за гаргари с външния министър Лавров, който наскоро преди срещата на G20 в Бали пусна видео, на което твърде вероятно се пише домашното по американски английски, впечатление обаче прави друго. Типично традиционния и християнски руски стайлинг на момчето. iPhone, Apple Watch и тениска с надпис Баския, твърде вероятно отнасящ се до краля на уличното изкуство Жан-Мишел Баския. Впрочем, американец, впрочем, черен, впрочем, гей, стана ми православно. Ти смятай какъв пиар гений е на заплата там, щом ти е дал идея маняк да се появиш с всичко друго, но не и с нещо руско в кадър. Поне една матрешка поне да беше сложил така за атмосфера около тебе, бе. Тип вражеска пижама. Завършвам увода на епизода с тежък бит. Клиповете си умишлено винаги започвам с дъното, за да може после плавно да растем нагоре. Това е търговски трик, за да останете до края. Айде сега вече за САЩ, преди да сте превключили YouTube канала. Любопитно е да отбележим за двете партии в САЩ, че при тях цветовото разпределение е точно противоположното на това, което ние знаем. У нас и често в Европа традиционно десните партии, подкрепящи бизнеса, са с син цвят, а левите партии, водещи се от по-социални политики, с червен. В САЩ е точно обратното. Републиканците са десни и залагат повече на червеното, докато демократите са леви и залагат на синьото. Разлика има също в това, че именно десните републиканци изповядват по-консервативни политики, а левите демократи пък са повече за свободи и либерализъм. В България е абсолютно обратното. Така водеща се залява партия БСП е крайно консервативна, докато десните от Демократична България обират почти целия вод на LGBT хората у нас, както и гласа на либерала от квартала, именно заради по-освободените си, но не в сексуален смисъл, доктрини. Не е и точно всъщност твърдението, че в САЩ има само две партии. Да, там властва двупартийна система от средата на 19 век, при която двете главни партии обират всички гласове, но има и така наречените трети партии. Част от тях даже оказват някакво влияние на местно ниво, но стане ли дума за национално такова,
няма шанс. Официално от 1854-та до наши дни демократи и републиканци доминират, а самата електорална система фаворитизира две партии, защото се води от едно правило. Победителят взема всичко. Не е като в България. Всички гласове на едно място и тогава виждаме кой печели. Там победителят в окръга взема всички гласове в окръга и после победителят в щата взема всички гласове в щата и така накрая всичко се разделя на червени и сини щати. Това е все едно в София да спечели Пепе или ГЕРБ и всички гласове на софианци да отидат само при едните. Така трети партии е почти невъзможно да пробият, защото за тях няма награда тип 10% от общия вод, както у нас. Съответно, никой не си прави труда да гласува за тях, а се гласува само за потенциални победители и ето ти парадокса. Партията, спечелила изборите в САЩ, може да има общ сбор по-малък брой гласове от загубилата партия. Янки, сър, несправедливо е също това, че един вод от LA въобще не тежи колкото един вод, например от Алабама. Янки, сър, малко е объркано, но ако системата не ви кефи, а пък сте с право на глас, винаги може да ударите един протестен вод за комунистическата партия на САЩ по-настоящем с впечатляващите 5000 члена от 330 милиона население. Кой ще им даде пари? Маяци, нямаше да успявам да създавам това съдържание както без хората, които ме подкрепят в Patreon, така и без спорадичните ми спонсори. Surfshark VPN е VPN-ът, за който съм ви говорил много пъти, и сега ще ви припомня защо той е супер идея. С виртуалната лична мрежа, aka VPN, си гарантираме сигурно сърфиране в тета и сериозна защита срещу всякакви атаки на лоши хора. Той сменя твоя IP адрес и така ставаш абсолютно непроследим. Няколко мега яки неща за Surfshark. Едно, с него отваряш всякакво съдържание и рестрикции на никакви държави не могат да те притеснят или оплашат. Някои страни без свобода на словото правят именно това – блокират видеосъдържание. Друга супер функция е Surfshark Alert, която ти сигнализира, когато твоя персонална информация изтече. Внимавай, не рови в кофти сайтове, понякога не си струва. 3. Избягваш ценовата дискриминация на авиокомпаниите, които обожават да напомпват цените, когато влизаш от определено място. С Surfshark им правиш един финт и заобикаляш тази тотална сегрегация. И 4. Повече филми и повече сериали в Netflix и други платени платформи. VPN-ът ти отваря галериите, на която и да си поискаш държава. И сега на внимание на всички, 80% намаление при дългосрочен договор, така Surfsharkската защита излиза едва $1.97 на месец. При използване и на промокода CHEFO получавате 3 безплатни месеца. С един профил може да управлявате също неограничен брой устройства, телефони, таблети, лаптопи и прочие. Линкът е долу в описанието. Мерси! А сега конкретно с факти. Ето кои са републиканците и за какво се борят. Републиканската партия в САЩ, също позната като голямата стара партия, е основана през 1854 и има по-настоящем 35 милиона члена. Символът на партията е слон, олицетворяващ мощ. Популярни президенти-републиканци през годините са Ейбрахам Линкълн, Теодор Рузвелт, Калвин Кулич, Роналд Рейган, Буш баща, Буш син и Тръмп. Партията като консервативна се бори за традиционните семейни ценности и отрича аборта, като дясна се бори за неголямо вмешателство на държавата в бизнеса, а като малко избушила бушона понякога се бори за пушки. Много пушки. Според втората поправка в Конституцията на САЩ, всеки гражданин може да притежава огнестрелно оръжие, с което да се защити, ако му се наложи. После що в САЩ стават някакви масови стрелби? Не знам. Тази поправка е супер важна, особено за каубоите от юга с шапки Make America Great Again, които имат митологична емоционална връзка с дулото. Подобно на тази между Люлинджия и неговия голф. Тия пичове включително си имат NRA, Национална пушкова асоциация, която няма да се очудя да се бори за това всеки реднек да има право на сексуални отношения с неговата пушка и да осиновяват заедно деца. NRA всъщност играе много важен част в контрола на оръжия в щатите и това е един от силните козове на републиканците. Мисля, че аргументацията им защо е добра идея да има толкова много оръжия в САЩ, е перфектна. There is only one thing that has been proven to stop a bad guy with a gun. And that's a good guy with a gun. Човекът е строг, но справедлив. Честно, това е едно от най-гениалните неща, които съм чувал. Даже мисля, че в Перник така са спасили не един човек. Дойде ли лошия човек с винкел,
Викат добрия човек Свинкел. Ние не се фърляме, ние се биеме с песници, ние сме мъжкари. Републиканците са също силно против нелегалната имиграция и искат повече пари за армия и отбрана, съответно по-националистически настроените хора най-често са от тази партия. Като десни хора, те смятат, че човекът като силен индивидуалист трябва дори да не разполага с държавна здравна помощ, а да разчита единствено на частна такава, така че бизнесът с болници да процъфти още повече. Бесен капитализъм е в здравето, ей! Това и на мен малко ми е тумъч. Те са против това студентите да ходят на университет безплатно или да им се отпускат стипендии, които те после да връщат. Ако не сте навътре с подобни политически тематики, ще си кажете: ама тия пичове са някакви деца на сатаната, дето искат всички да умират и да не се учат. Ами не точно. Те просто дават приоритет на бизнеса, а давайки приоритет на бизнеса, неминуемо всички в държавата стават по-богати. Изключително наивен и нелеп пример, за който заслужавам мавки, но мисля, че поне няколко души ще има този ясно момент. Докато левите демократи биха ти дали една риба в ръката, републиканците по-скоро биха ти дали условията да се научиш да ловиш риба сам и след известно време да имаш няколко. Кой гласува за републиканците? За тях всъщност са предимно хора от вътрешността на САЩ. Най-често, колкото по-некосмополитно е мястото и с по-малко различни хора и култури в него, толкова по-малко либерално е то. Няма как да не завърша с няколко видеа от Far Right републиканци, за да видите как всяка крайност, било то лява или дясна, вреди сериозно на вас и на другите около вас. Това безспорно са хора, граждани на света. To have respect for everyone's religion. So you respect Christianity? I do. Judaism? Yes. Islam? No. Хора уверени в своята правота след години инвестиции в образованието си. Barack Obama is a Muslim. He's a terrorist. Nobody will ever tell me different. Do I have proof? No. Do I have articles? No. But your mind is made up without any information. My mind is made up. Хора с бетонна аргументация и остър ум. So have you guys always been Republicans or? I've always been conservative. I mean, I work for a living. So, I mean, that kind of makes me a conservative by nature. I mean, I work for a living. I mean, that kind of makes me a conservative by nature. Истински творец на своята съдба. Yeah. That's true. Very true. Very true. Very true. No, God, please, no! No! И хора с разнородни таланти. World War III. That's Obama's plan for you and me. Имам чувството, че току-що гледах американското възраждане. Благодаря. Достатъчно. Достатъчно. Ще чука направо. Превъртях играта, мозъка ми стана на пихтия. Пичове, бързам да ви припомня, че ако се кефите на това, което гледате, за мен ще е чест да подкрепите труда ми. За тази работа има YouTube бутон Thanks, има и месечен абонамент в Patreon, линк за който ще намерите в описанието на клипа. Благодаря на всички ударили рамо до сега, каналът остава независим и без шеф. Именно благодарение на вас. Демократичната партия съществува от 1828. Официалното й лого е синьо Д, неофициалното й е американско магаре, за да може с републиканците да се псуват на магарета и слонове. Популярни демократични президенти са Джо Байден, Обама, Бил Клинтон, Стефан Янев, Кенеди. Към днешна дата е с около 47 милиона члена, 12 милиона повече от републиканците. Повечето членове не значи сигурна победа на изборите, но според филма на Netflix Who's Vote Counts, системата на гласуване облагодетелства именно републиканците. Гледал съм сериите и в тях има известна логика, но да не забравяме и един много важен факт. Така наречената лефтист пропаганда е изключително силна. Всички лейт-найт шоута, големи видеоплатформи, Холивуд включително, всички те се водят от либерализма, съответно са демократи. Затова подсказва и картата при избори, като Нью-Йорк и Калифорния винаги са абсолютен бастион на демократите. Холивудските филми също са пълни с лява пропаганда. Един актьор, ако не е тъмнокож гей, просто не ми го хвали. Убеден съм, че след няколко години за Netflix Путин ще е така, а Хитлер ще е така. Същата лява пропаганда напълно поляризира Америка, подобно на руската пропаганда у нас, и манипулира общественото мнение. Няма как да съм и фен. Демократите се борят за прогресивно данъчно облагане. Това значи, че колкото си по-богат, толкова повече ти расте данък. Това е социалният поглед над нещата. В България нещата не са така. През 2008 правителството на Сергей Станишев въвежда така нареченото пропорционално данъчно облагане. За по-просто, плосък данък от 10%. Той прави така, че независимо колко си беден или богат, това ще е данъкът и той няма да прогресира. Това от лявата гледна точка е несправедливо спрямо бедните и справедливо спрямо богатите, а от дясната
просто е справедливо, защото така бизнесът, разбирай, богатия човек, няма да има голяма данъчна тежест. Затова демократите са за прогресивното облагане, на бедните да им се взема по-малко, на богатите повече. Естествено, че искат и повишаване на пенсии и заплати, ама да сме честни, това трудно би се случило, ако бюджетът първо не е напълнен с данъци от бизнеса. Нали? Партията също се бори за декриминализация и легализация на марихуаната. Ако бяхме щат на САЩ, в студентски град щяха да са само демократи. Подкрепят също еднополовите бракове. Ако бяхме щат на САЩ, и в парламента щяха да са само демократи. Просто не се спря. Подкрепят абортите, с това съм съгласен с тях и аз ги подкрепям. Искат също да отменят смъртното наказание, според мен също изродите трябва да гният зад решетки до края на дните си, а не да ги спасяват с някакъв малко по-неудобен стол. Искат повече регулации за притежание на оръжия, но прави впечатление, че искат регулации, а не цялостна забрана. Разбирам ги, мамка му, никой не иска протести на бесни редници. Нещата със сигурност са много по-комплексни. Те не могат да се изчерпят само с искам това, искам онова, а трябва да се обърне внимание на много повече фактори в тази 330 милионна страна с абсолютно всички националности на планетата. И както вече видяхме крайно дебилното World War 3, that's Obama's plan for you and me. Има и песни, игри, танци и всичко. Нека сега да видим и крайно лявото. Няма как да не отличим за мен лично напълно расистското движение Black Lives Matter, което преди няколко години яхна вълната на един от дългогодишните сериозни проблеми на САЩ и се изроди в трошение на магазини и крадене на дрехи от тъмнокожи идеалисти и патриоти. Че има расизъм, има. Че проблемът им на тази тема е голям, голям е. Ама че основателите на движението малко са си купили имение FLA за 6 милиона с дарения на организацията, нищо. Че малко са си правили и партията после там. Бе да сме живи и здрави, те правата на цветнокожите са най-важни. Тарикати, сър. Абсурдно звучи как един от малкото адекватни излиза да е Кайни Уест, който в отговор се е появявал с тениска White Lives Matter. Аз вече си знам избора за следващите избори. 2024. По време на протестите станаха популярни и абсурдните либерали, които целуваха ходилата на някакви рандом тъмнокожи самозванци, само и само да покажат преклонение и смирение към жертвите на робството в САЩ. Значи все съм виждал кретени, все съм се присмивал на имбецили, все съм реагирал на български патриоти с чужди знамена, аз такова нещо не бях виждал. And lick up the dust of thy feet. So God requires an action. Alec, are you willing to be the ambassador of all so-called white people right now and apologize? If that is what is required of me to apologize, then I will do it. Okay, all right, go ahead, Alec. Read it again. They should have what? And they shall bow down to thee with their face toward the earth. With your face toward the earth. Are y'all going to join Alec and apologize? Alec, tell them what you're doing, Alec. I'm bowing down. Why? Why, Alec? To apologize for the slavery. Are y'all going to join Alec and apologize for slavery? I'll apologize for what I do wrong. Come on, for other people. Right? No! Can we do it all? Yes, you have to apologize. All their fathers are victims of slavery. One at a time. One at a time. Гей! Крайно лява мярка е също прословутото полово неопределение, което в последно време взема нови върхове, давайки възможност дори за полово неопределени паспорти с изписването на буквата Х вместо пол. Гей! Това само по себе си не е вау, опасното обаче е умишлената пропаганда, която обърква младите американци допълнително. Дори и да е послана с добри намерения, нали знаете, че и пътя към ада, нали? Повече за нея в друг клип, а сега финал. Както видяхте, САЩ е страна на крайности. И крайно дясното, и крайно лявото обаче ми се струват тотално абсурдни. Но тъй като все пак трябва да направя избор, ето го отговора на големия въпрос за кого щях да гласувам, ако бях американец. Като виден представител на джендърството в България, яростен поддръжник на LGBTQ идеологията и известен варненски суросоид. Зими хубав дъх, подпри диафрагмата, началото твърда, атака форте. Бих бил републиканец. Не те е срам! Зловен човек. Разбира се, не живея в САЩ и не знам как бих се чувствал като емигрант там и дали няма да си променя мнението. Реднеците са абсурдни, но за мен още по-абсурдна е крайно лявата пропаганда, която иска да промие средностатистическите американци и те да се чувстват гузно от това, че са бели или полово определени или просто да им вмени вина за събития от преди десетки години. Нямам търпение за изборите след 2 години, само едно нещо ще кажа. Кайни Fucking West 2024. А вие напишете в коментар под клипа, ако бяхте американец, какъв щяхте да сте? Републиканец
или демократ. И съм далеч от мисълта, че политическата система в САЩ е перфектна. Както видяхте, има доста несправедливи неща в нея, както и крайно извратени политически послания. Янките обаче все пак живеят в демокрация. А която и да е демокрация, е в пъти по-добре, от която и да е диктатура. Ако този клип ви е харесал, ще се радвам да отбележите един лайк на видеото, за да може то да се изстреля нагоре в алгоритъм. Припомням, ако харесвате това видео съдържание и го смятате за смислено и нужно, може да подкрепите неговото създаване с YouTube бутона Thanks. А още по-добре пък би било, ако ми станете абонат в Patreon, където с устойчиво финансиране ви гарантирам, че ще стана все по-редовен и все по-отдаден. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!